Само газ, само газ. Само газ. Аре, хора! Айде, газ! Аз тръжа. Ей, сега да видим едно. Тогава само Аз Иван на целата газ. Да, без спирачка. шало. Изглежда бързо за момента. И то доста бързо. Добре, че Иваха е направен да е много бърз. Да, държиме се все още. Струва се бавно ли? Защото сме в бавната част. Ето вече ускоряваме. Дай му, тигре, ти за мене си любима страст. Дай, води по-бързо, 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 по-бързо. Валя, добре, много е добро. Валя, голяма тръпка, че... Абе, Иване, голям кеф, ме! Голям кеф, Иване! Ей, свърши този път, много бързи бяхме. Голям кеф.